Предупреждение. Това DVD и материалите към него, включително саундтрака му, са лицензирани само за лична домашна употреба. Това означава, че е строго забранено да използвате това DVD на други места, като клубове, автобусни спирки, болници, хотели, нефтени платформи, затвори и училища, без предварително писмено разрешение от Diplomat Home Entertainment. Всяко неразрешено копиране, редактиране, показване, отдаване под наем, обмен, наемане, заемане, публично разпространение и наклонена черта или излъчване на това DVD или която и да е негова част е строго забранено и всяко подобно действие води до гражданска отговорност и ви излага на риск от наказателно преследване. Това DVD не трябва да се изнася, разпространява и продава по какъвто и да е начин на търговия без надлежен лиценз от Buena Vista Home Entertainment Ltd. Правата за продажба и наклонена черта или отдаване под наем на това DVD са посочени на гърба на кутията. Надяваме се, че ви хареса това DVD.